Съединените щати и Япония призоваха страните по света да не разполагат ядрени оръжия в околоземна орбита. Вашингтон и Токио внесоха резолюция в Съвета за сигурност на ООН, в която се подчертава, че държавите трябва да спазват забраната за разполагане на ядрени оръжия в космоса. Вашингтон смята, че Москва разработва базирано в космоса противоспътниково ядрено оръжие, детонация от което би могла да наруши комуникациите, както военните, така и телефонните услуги. Москва отрече да разработва подобно оръжие. Пред Съвета за сигурност генералният секретар на ООН предупреди, че, цитирам, човечеството няма да преживее продължение на Опенхаймер. Антонио Гутериш спомена филма, спечелил 7 награди Оскар и показал нагледно реалността на ядрения апокалипсис. А по тази и други теми, разбира се, мои гости са бившият министър на отбраната Николай Свинаров и бившият заместник министър на външните работи Владимир Кисьов, който включваме на пряката ни линия. Здравейте, господа, и на двама ви. Здравейте. Здравейте. Първо, имаме ли основания да се притесняваме, да се тревожим за информацията, която Москва опровергава, но пък ООН очевидно се занимава с подобен сюжет за ядрено оръжие? Предполагам, че хората, които искат подобна резолюция, колкото и да е смешна, тя имат своите основания и своята информация. Резолюцията е смешна, защото призоваваме една държава да спазва вече регламент, който от години действа. Тя не представлява нищо ново и нищо различно. И всъщност тази резолюция подпомага Русия в опитите да спекулира със страха на хората, и това действие вече продължава много повече от 2 години от преди началото на войната в Украина. Сега, считате ли изявлението на Путин като заплаха? Впоследствие Дмитрий Песков каза, че Путин на практика не е отправил заплахи, но какво точно каза Владимир Путин? Предупреди Запада, че Русия технически е готова за ядрена война и че ако САЩ изпратят войски в Украина, това ще се смята за значителна ескалация на конфликта. Заплаха ли е това? Ами не заплаха. Поначало и да не го беше казал президента Путин, факта е такъв. Изпращането на войски на други държави, разбира се, че се счита за пряко участие във военните действия и в този смисъл е един конфликт, разширяващ се между конфликта между две държави, които воюват за територии и за независимост в случая на Украина. Не смятам, че подобни заплахи Путин отправя за първи път. Ядрената тема винаги е темата, която дава възможност на хората да упражняват това, което говорихме преди малко, да се упражняват в това дали желанието им за по-добър живот, за демократични промени, надделява над страха или не. Добре, господин Кисьов, присъединяваме ви към разговора. Вашия коментар за тази полемика, която се разтегли през последните няколко дни като реакции? Ами, моят коментар съвпада с коментара на господин Свинаров, разбира се. За това, защото няма никакво доверие към Путин. Самия факт, че 2 години се води една такава война агресивна, самия факт, че се проведоха едни избори, които не отговарят на понятието за нормални избори, за демократични избори, и самия факт, че тази резолюция се подготвя, това означава, че целият демократичен свят няма никакво доверие в този човек. И трябва да има ясно едно на ум, в това число и България, която е толкова близко и до военните действия. Стоят ли спешни задачи пред НАТО? Защо вече говоря за НАТО? Защото всъщност вчера, на 18 март, на практика се навършиха 20 години от момента, в който българския парламент ратифицира договора за членство на България в НАТО. Това се случи от 2004 година, 18 март. 20 години по-късно. Къде сме ние от към отбрана? Болезнена тема, вероятно, за вас, господин Свинаров, от една страна. От друга обаче, къде са позитивите? И от трета, какви са задачите? Не само пред България в чисто отбранителната си политика, но и за целия алианс. Ами, за съжаление, ние винаги действаме с определена степен на забава и вземаме мерки за транспортните нарушения и смъртността по пътищата, след като се случат големи катастрофи.
също става и с отбраната. И всъщност не знам как да сложа кавичките. Ако има нещо все пак позитивно в агресията на Русия срещу Украина, това е, че показа на целият свят, в това число и на Европейския съюз и НАТО, че отбраната не е за пренебрегване като приоритет, както съюзнически, така и национален. В този смисъл България наистина в последните две години предприема значителни мерки за осигуряване на по-добър ресурс за възможна модернизация на българската армия. Крайно време беше. Господин Кисьов? И аз по същия начин мисля. Действаме винаги с закъснение. Дай Боже да не е и чак толкова голямо. Отделените в повече средства за отбрана тази година и до година, както ще се очаква до 26-та година, са абсолютно необходими с оглед укрепването и превъоръжаването на нашата армия, за да не си служиме с допотопното оръжие, което сме използвали до сега и което не е съвместимо с натовските стандарти. Така че това е нещо, което е абсолютно необходимо и това трябва да бъде разбрано и обяснявано на цялото население в каква позиция и каква ситуация е цяла Европа, особено с някои от изказванията и постъпките на Тръмп от Съединените щати. Трябва ли да е нащрек Алианса като държави членки, имам предвид по отношение на това изявление на Тръмп? Всъщност големия сблъсък, изборите същинските в Съединените американски щати са ноември месец, но Тръмп вече направи едно изказване, което смути общността и изобщо Запада, за това, че ако една държава не си плаща сметката към НАТО, САЩ няма да я защити, ако Русия реши да я нападне. Да не анализирам и перефразирам в най-негативния аспект, който чухме, защото малко е и като манипулативно изявление от типа САЩ призовава Русия да напада онези, които не си плащат сметката. Надявам се, че не е звучал така точно изразът на Тръмп. Такъв прочит в никакъв случай не трябва да даваме на изказването на Тръмп. Но във всеки случай трябва да имаме едно на ум. Слава Богу, че България тази година и до година ще има над 3% от брутния вътрешен продукт, осигурени за отбрана, така че не попадаме и в тия страни, които Тръмп споменава. Добре, господин Свинаров. Президентът Тръмп очевидно е добре информиран, че... Бившия за сега. Сега не е настоящ. Не, той е бивш, но... се използва думата президент така, за бившите. Така. Това е закачка от гледна точка на битката, която предстои. Той много добре знае, че Съединените американски щати плащат около 70% от разходите за сигурност и отбрана на Европа. И това положение няма как да се харесва на един американски президент, когато трае десетилетия наред. В този смисъл изказването му според мен има по-скоро дисциплиниращ ефект, а не някаква форма на заплаха или рехет. Да. Така че приемам го по този начин и смятам, че в това изказване има сериозни основания. И още нещо, понеже сме на финал на нашия разговор, не искам да превръщам този разговор в политически, но имаме политически сюжет в момента, който се разиграва. Доста драматично, бих казал аз. Двете страни, визирам ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, се сблъскват сериозно по темата министър на отбраната след евентуална ротация. ГЕРБ искат оставката на професор Тагарев, а на негово място да сложат техния представител от техните редици Христо Гаджев. Вашето мнение какво е, господин Свинаров? Не искам от вас персонална оценка за една или друга личност, а по-скоро в експертизата, действията до момента на настоящия министър в оставка и Христо Гаджев като експерт, познат от традицията на ГЕРБ. Аз не познавам лично господин Гаджев. Смятам, че той има данните, защото така съм чувал, че в комисията по отбрана в парламента върши добре своята работа. Разбира се, изпълнителната власт е нещо друго. Да напомним, че съвсем преди няколко дни господин Гаджев ясно каза, че по-добре да си остане министър Тагарев на отбраната. Той оценява много високо неговите качества, в това число и
приложни, в това число и научни, в това число и като познавач на цялата система на отбрана, политиката по отбрана. Мен ми е трудно, правя съм и друг път оценки. За нас никога няма да е ясно кой с какво не се харесва на някой. И може би това е хубаво, защото това е единствения начин все пак да има някакво споразумение, което успява в 9 месеца да реализира значителна част от външно-политическите приоритети на България и в Европейски съюз и в НАТО, колкото и това да не се признава от опозицията парламентарна и извънпарламентарна, но във вътрешната политика, като изключим промените в Конституцията, които са една добра основа, която обаче, ако не бъде надградена, ще се остане основа, която ще бъде разрушена. Така че във вътрешно-политически план, както говориме напоследък, думата регулатор стана много модерна и както говорим за органите, които управляват съдебната система, за мен е изключително важно да се намерят механизми и в тази част да проработи едно добро сътрудничество, за да прекратим досегашната практика. Тук не става въпрос за отмъщение и карест, тук става въпрос за напред да отидем към едно демократично устройство на съдебната ни система. Благодаря ви, господин Свинаров. Господин Кисьов, финални думи по този въпрос. Политически аргументи или по-скоро наистина експертна оценка от ГЕРБ СДС на професор Тагарев е искането за неговата оставка, т.е. за неговата смяна при евентуална ротация? Как мислите? Аз няма да се произнасям за качествата нито на единия, нито на другия. Мисля, че и двамата, които са спрягани за министър на отбраната, са достойни хора и те ще отстояват евроатлантическата ориентация. Единственото, което е ясно от това, което дискутираме днес, че трябва да има правителство, което да защитава интересите на България и което да не оставя вакууми в така тръгнал по пътя към евроинтеграцията и атлантическата интеграцията, защото всяко едно забавене, виждаме колко фатално може да бъде. Затова дай Боже днеска да се уточнят и да се споразумеят както за постове, така и за бъдещото управление. Да видим дали това ще се случи. Благодаря ви, господа, за това гостуване. Николай Свинаров, Владимир Кисьов в ефира на Твоя ден. Тепърва ще видим дали до 12 часа остава, между другото, час. Точно 11 часа и 1 минута е в момента. В 12 изтича този срок, който поставиха ГЕРБ.